Здравейте, дами и господа, аз съм Ниас. Днеска ще играем Майнкрафт. Вижте с такива блокчета. Така, първо да съберем дърво за нас. Да се съберем дърво. Така. Да, дами и господа, като се съберем сега дървото. Чакаме да се съберем дърво. Вот, щупих прозорец. Да, дами и господа, изчакайте мъзничко. Да, дами и господа, като се съберем дървото. Така. Върнах се, дами и господа, така няма нищо така много голямо. Така. Извинявайте, че ви казах само така. Нещо ми стана и се бъгнах, като бъга в компютър. Да, дами и господа, събрахме дърво. Сега да вземем това дърво и да направим така. 24. И да сложим 4 и 2 и да се направим един крафтинг тейбъл. Така. 1, 2, 2. Така, хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Готово. Сега да започваме да копаем тук. За кабелстоун. Всъщност мисля да копаем тук. Така. What the fuck? Воу. Тук има кол, дами и господа, и айра може да се вземем тук. Да, дами и господа, това ще го правя по епизоди, така. Кой епизод? What the fuck? What the fuck? Ще умра, дами и господа. Добре, те са безопасни сега, дето ги барам. Защото някои се чупят много бързо и... това е било стъкло. Да, дами и господа, тук не може да падна, защото има стъкла. Ако не ги щупя, ще падна много ясно. Надявам се да виждате хубаво... Надявам се да виждате хубаво, дами и господа. Това за вас... Това ми е дупка, добре. What the fuck? Пак ли ти бе? Тъпунгер мръсен. Шет! Стигате ме бие. Не дейте ме бие, стигате. Дами и господа, виждате, ще умра сега. Не, умирам. Да, дами и господа, умрях. Има спал нагоре, бахти тъпото. Сега къде бях щупил прозорец? Ето го. Да, дами и господа, бия се. Ако ме дрънка много мишката, ще ме извините. И тук са напълни с тапунгери. Шит. О, паднах в цвета. Да, дами и господа, само ще включа за малко гаме моде. Ще включа гейм мод за малко само. Че да влезна вътре, иначе ще ядосвам се. Ето тук, дай да видя. Окей, тия са махнали, но ми няма. Кирките ми са изчезнали. Значи няма да вземам и кирка. Ама, дами и господа, ще взема само 4 пръчки. 5 взех, сори. Гейм от 0. Добре. Така. Да се направим един меч. Така. Направихме си един меч, дами и господа. Да си направим една кирка. И сме готови за сега.
и да събираме айрон. Така да ме сводам, като съберем айрон и ще видим какво ще правим. Айрон, шет. Идвай, бе! Страво сега. Да, тук ще излезем това. Не знам, що ще чупя тия стъкла. Да, господа, да съберем сега тук. Оп, шит. Хоп, оп. Да, господа, ако чувате колите, дето минават, ще ме извините. Защото ме дразнят тия коли, може да чувате. Ако ми чувате мишката, пак ще ме извините. Вот! Що идва? Тук има спаунер. О май гад. И в честа няма нищо, бах тук. Да, господа, в честа няма нищо. Събрахме 20 кол. Някъде капи. Да, господа, този епизод мисля да го направя за моята къща. За първи епизод, да? Изчакайте само да видя нещо. What the fuck? Това откъде? Аха, сетих се откъде идва. Аз откъде взех това дърво? Не знам откъде взех аз това дърво. 14 дърво. Да, сюда не помня откъде взех 14 дърво. Добре, както да е. О май гад. Тук трябва да направя капан. Защото тук само аз падам, друг никой не пада. Защото аз играя само в сървъра. Това не е сървър. Ако кажете, това не съм го правила, аз това се го изтеглих от мап. И и може да сложа под клипа за откъде може да се изтеглите това мапове и така нататък. Но ако ми се абонирате, ако ми харесате клиповете, тогава може да сложа. Също, ако видя, че ми се абонирате в клиповете, ще го кача този клип пак, но ако видя, че ми се абонирахте, ще изтрия този клип, дето ще го кача сега, днеска. Ще го изтрия, после ще го кача пак, но само че с това. В описанието ще има откъде може да си изтеглите мапове. Да, господа, така да щупим това. Всякъде да чупим. Не е точно всякъде, ама. Аз взех малко айрон. Да, господа, аз мисля да отида там. Или някъде. Първият епизод тук оправяме сега, за хубаво да ми стане. Красиво да ми стане. Хоп, хоп, хоп. Горе го запълваме, дами и господа. Така, тук да го затворим. Да, не е че толкова тъмно, ама. Бива за първи епизод сега. Или мисля да отида там. Дето го обичам най-много. Дето има там пясък да си взе. Само толкова ми изчезва
Ще извините, дами и господа, ако не ме чувате. Затова понякога ще повтарям 2 пъти. Така, дами и господа, хоп, да вземем Cobblestone. Дами и господа, взехме Cobblestone и да свършим този. Точно се намери. Сега ще го щупя се. Може да ми дойде Cobblestone, но голяма работа. Така. Тук да направим един крафтинг тейбъл, дами и господа, да го сложим тук, да направим една печка, че да се изпечем айронът. Така, да сложим малко, да слагаме айрон, да направим кирка и сега ще отиваме към другаде. Да направим една това Cobblestone лопатка, да сложа този чест, да си оставя всичко. Всъщност няма да оставим това, един стак да имам с мене. Хоп, хоп. И това с мене, това да го взема. Така, тук е останало. И тук, това ще го пълня после, дами и господа. Сега няма да пълня. Offset. Трябва да взема още трички. О май гад. Доста не мога да се изкачвам. Готово, изкачих се. Изкачих се, де. Но това няма да го чупя сега. Да, господа, да видим дали ще мога да стигна. Хоп. Да, господа, докато отивам да си поговорим. Да, там отиваме. Сигурно ще ми стигне, дами и господа, това. Сигурно ще ми стигне и Cobblestone-ът. Се съмнявам да ми стигне, но да, ще ми стигне. Само да не падна, защото и Cobblestone ще отиде за колято. Да, тук има съвсем различни козели. Така. Има и вълна, дами и господа, за спане. Затова какво пише? За 2 стотинки се продава. Но това не е сървър, бе, уник. Да, господа, може да чувате много, да го намаля малко и да почваме да взимаме вълна. На мен ще ми трябва много вълната. Това повече опитвам да се взимам с лопата. За спане ще ми трябва супер много вълна. Да, господа, и събрахме малко вълна. Не знам сега с глад как ще живея. Защото лека по лека почвам да... Така мисля, че видях прасета. Пържолка! What the fuck? Да, господа, видяхте, паднах. Така, от тук се взимам пържолки, дами и господа. И взимам и вълна. Никой няма да излиза вънка. Махайте се, ви казах. Да, дами и господа.
Убиваме те козели мръсни. И... ето тук има още. Да, господа, и ги убихме вече. И 24 имаме за ядене. Отиваме и ги оставяме в нашото хом. Това не ми е хом, мама. Ще. Ей, там има спаунер за прасета. Първо да заспадаме, господа, че после ще видя дали ще отивам на спаунера за прасета. Така, дали ще ми стигне 8? Да. 8, 100%. 7 не, сори. Да, ще ми стигне. Ето ни едно легло, дами и господа, честито, имам си едно легло. И тук си го сложих. Но сега като се събудя... Готово бе, ето тук се събудих. Но не искам да спя тук. Ето, тук искам да спя. Готово. И да си оставим вълната и да отиваме на другото място. Да вземем... Чай да видя. Айронът ми е готов. Това може да се пече? Да. Да вземем с нас 4, те да се печат. Този айрон и тази вълна. Така. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Да, господа, отиваме към... Ей там. Сега да направим нагоре, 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 нагоре. Още 2 пъти. И да се запрегнем. Но кабелстона няма да ми стигне, за това ще останат 3. Да не умра. Да, и за това трябва да... Не знам сега какво ще правя. Че да чак да стигна до там. Тук ако сложа едно... Ето ми трябва още едно. Не знам, дами и господа, не е за на... Не знам какво ще правя, дами и господа. За този епизод може да е толкова. Да, дами и господа, за този епизод толкова. Ако ви е харесал клипа, моля, абонирайте се и харесайте ми клиповете. Ако не го харесате, видете го и харесвано. Ако искате да ви пратя мап, моля, харесайте ми клиповете, абонирайте се. И чао, от мен беше толкова. Чао!